Скоро ти я снима вратата от вътрешния край, но може да я снимаш от външния. Когато вали и духа, тя набива. И когато почне да набива, от ъглите се създава всъщност напор, който се опитва да дигне водата нагоре. И ако няма, водата винаги влиза така или иначе вътре. Да. Но ако няма какво да я спре нагоре, тя продължава да върви и в един момент прелива и влиза вече в къщата. Така че тази четица прави именно точно тази прекрасна работа да спре водата да се качва нагоре, защото тя иначе би влезнала в къщата. Искам да я снимаме от външната страна. Отвежда. Ще направим ли демонстрация пак на... Кой трябва да покажем? На листа. Аха, добре. Добре, ще сложим от вътрешния вид. Добре. Ще имам да само да я заключа. Добре. Тук вие дърпите. Това си бяхме. За да бъде да зависим контрол. Няма. Става, ама взето доста трудно. Ще изкъсвам. Това е и всъщност актуалната визия на вратата с подсигурено стъкло, значително по-високо и по-голямо от предните години. И общо взето доста това е вратата, която струва в зависимост от модела между 1900 и 2100 лева. Това все пак е крайната цена.